Здравейте, скъпи приятели! Ето ни в епизод 7, но не на предстоящия блокбъстър между Звездни войни и Силата се пробужда, а в кухнята на Трекси. Днес обедното меню ще бъде много кратко, елементарно, но надявам се много вкусно. Какво сме приготвили? Нека да не забравяме и нашето балканско пиво. На здраве! На здраве! Дали сме си балканджи? Ето го. Даже му намалиха цената. Ето нашето тиганче. Мазнинката вече се е загряла. Ще направя на моя приятел едни яйчица на очички с домашно суджуче. Ето го и суджучето. Вече е нарязано на парченца. Слагаме го леко да цвръкне. Всъщност и то си пуска мазнинка. Но за да не залепнат яйцата, трябва леко тиганчето да облажнее. Съвсем леко. Докато те се позапържат, какво ни следва? Имаме страхотни зелени чушки, които вече съм приготвил и измил, изкормени, изтърбушени. Ето ги другите. Тук в този съд ще забъркаме малко лъжичка масълце. Имаме страхотно българско сирене. Ето го и него. Имаме ренде. Взимаме сиренцето и настъргваме. Може и на по-големи, кой както харесва, но всичко това после се забърка с две яйчица. И с тази хубава смес, разбира се и малко поправки, ще напълним нашите пълнини чушчици. Суджучето вече се запържва. Мисля, че е достатъчно. След което чупваме отгоре яйчицата и ги оставаме на очи, понеже моят приятел, който снима в момента, много ги обича така. Така. Яйчицата. Не. Малко сол. После суджучетата. Да. Занимаваме. Суджучетата вече свърчат ароматно. Ще намалим малко температурата и чукаме върху тях нашите яйчица. Искаш ли чукна още едно? Не, Добре. Той си ги обича по двечки. супер са. И връщаме на котлона до готовност. През това време казахме малко поправки. Малко червено пиперче за цвят. Пресен кимион. Не от най-пресните, но малко кимионче. Черно пиперче. И една лъжичка хубаво крема сирене. То е малко, както виждате, с по-гъста консистенция и ще предаде тягост на нашата плънка за нашите хубави зелени някои пиперки. Пиперки, но по плевенски е чушки. Добре, имаме го. Започваме да чуркаме. Като поглеждаме яйчицата. Рохки. Така. Какво имаме? Кавичка, която съвсем леко ще я намазним. С леки движения на ръцете. Ало, шофьорите! Да имаме мазнинка, за да не залепнат.
Гледаме яйчицата, още малко и трябва минутка. И с това движение на ръката напълваме нашите хубави чушчици. Оставяме. Някои слагат брашенце, но вчера ни свърши, защото правихме с това хубаво брашенце едни хубави български мекички и си ги излапахме с конфитюр от сливи. Но това е за снощи. Втората чушчица. Забравих да пусна фурната. Пускаме биричката ми, простете. Само нагоре, найде ги на две, долу за тичане. Така. Отворена е. Всъщност трябва да е затворена. Да загрее хубаво. А тук нашите яйчеца са вече готови. Махаме ги от котлона, ще ги поръсим малко с червено пиперче и сминдух и са готови за консумация. И последната. Жестоко. Това е. Слагаме във фурната и всичко е прекрасно. На здраве на компанията, ще се видим в епизод 8 от кухнята на Трекси. Чао!